Преди едно бързо интро мите. Нали, ако има едно-две неща да се прицакат, ние ще кажем малко са, бе, дай сложим 5-6. Ако може да ме въртнете от всички страни, ще е по-добре. Това видео, като го качим, ще ме е страх човек да не ме набият още на 15 минути след като съм го качил, ще дойде някъде. На 23 декември, вече като почнахме да си се подготвяме за празника, Да. естествено българина какво прави? Аз отидах да си купа пържоли за 25. И слизам си, тръгвам си по улицата. Тоест това е за коледните празници, не за новогодишните. Да, за Коледа, Да. както си е моя реда. Исках да си взема свински врат, бут и така нататък, да си угода. Слизам, тръгвам аз към месарницата и първото нещо, което виждаме, е казана до нас. Ама е така, човек. Притъпкан. Хората, нали, най-вероятно са си направили коледно почистване и по причина е пълен. Обаче проблема ми е, че ние в нашата махала, където живея аз, имахме 2 казана. Някакви малки гумненца решиха, че е много готино да почнат да палят казаните и почнаха да ги палят. И сега на моята улица изгориха единия казан, беше с една и така дупка. И проблема ми е, съответно, бати коледно ми е. Не си, че извън центъра, целия ни град, не мога да разбереш, че е Коледа. Нищо друго украсено не можах да видя. В квартала и в така нататък. Трябва да видиш на хората по балкона, нали, да си сложи лампичките. Да. Обаче като украса по някакви булеварди извън центъра, нали, нищо не. И така както и да е, нали, и ми стана малко тъпо. Викам, бе, бати Коледа, пък вместо някаква елха да е притрупана с украса и с играчки и така нататък, един казан пълен с букук. И защо? Просто защото е малко. Имахме 2 казана, единия го изгориха и сега се получи при мене, че 4 месеца някъде нямаме казан на втори. Да ни сменят казана, който изгориха. Прибраха го ония изгорения и не така. го замениха с нов. Не го замениха с нов. И това на мене ми чувъркна малко, ядоса ме. И викам сега, направих една снимка и писах имейл към Централен, защото живея в Централен, към общината. Район Централен. И пише така, дръбъра, не знам си какво си, изгориха ни преди няколко месеца казана. Моля ви се, дали първо сигнализирайте си, нали, към полицията, за да вземат някакви мерки, все пак да ни ги горят малките. Обаче, моля ви се, докарайте един друг, защото виждате каква е ситуацията, прикачваме снимката, това е постоянно така. Не казвам, че ни се изхвърля се през 2 дена, което си е напълно нормално, но просто капацитета му не стига. И сега какво да правим? Ние да ни се хвърляме букука, да станем като София, нали? Да дръжте си букука вкъщи, защото кмета не може да се оправи или там не знам какво става в момента. Както и да е. Писах им. Те естествено не ми отговориха. Отговориха ми чак тази седмица, която е вече след известно време. И сега искам да ти кажа какво ми писаха. Нали? Първо ми казаха за проблема с полицията, си се обърнете към полицията. Към полицията се обърне, да. Ние нямаме отговорност да правим, да. Но ви сега, относно необходимост за нов съд за битови отпадъци, на горе посочения адрес ви осведомяваме, че районната администрация не разполага с бюджет, правомощия и не закупува, поддържа или подменя контейнерите. Сигнал при необходимост за нов контейнер трябва да се подаде към община Пловдив, находящ се на адрес град Пловдив, Стефан Стамбулов, номер 1, който е на центъра. Да. За да се проведе съответната обществена поръчка и да се подмени контейнер. Okay. Това ако не е IT майна, не знам. Смисъл IT работи. Обаче толкова е извъртено, че дори пишеш на община Пловдив и ти казва, не, това е в правомощията на община Пловдив. Обаче на друг адрес. На регион пишеш, нали? Пишеш на... Аз пиша на район Централен, защото живея там. Да. И те ми казват, няма пич, пиши на голяма община. Добре, бе, толкова ли мой смисъл да напишеш на колегата ти, на еди кой си адрес получихме такова, искат нов казан. А те най-вероятно са да ти защо друг. Смисъл, не знам къде си дадат, ама това е топа на IT-то, човек. Да. И въпреки всичко, нали, това е официално писмо, което ми писаха. Нали, поне ми отговориха, че нищо няма да направят. И че аз съм тъп и не знам къде да пиша,
и всичко отива пак в граждани. И това много ме дразни. Мене лично много ме дразни. Това е абсолютно недопустимо. Да пиша, няма значение къде пише, бе, човек. Аз пиша на общината. Дали ще пише на... Това е все едно в отдела ти да пишат на единия байер и той да каже не, няма, пиши на другия байер. А те да седят един до друг. Mm-hmm. Това според мен аз не бих го толерирал, обаче за съжаление това е факта. Как ще коментираш? IT ли е работата? Това е типичният segregation of duties на държавните функции. Така, хиперболизиран в някаква степен. В този твой случай просто трябваше да препратят имейла към който трябва да препратят и да ти дадат някакъв там номер или нещо, което да си следиш прогреса. Нямам никакво представа, но за обществените функции за мен това е за същото време, което можеха да ти напишат този отговор, можеше да го препратят към конкретния човек и да вземат решение. Но това е навсякъде, да. IT, ако IT означава IT го свърши, да, това е категорично признак на една незаинтересованост, общо взето, и нежелание да свършиш нещо, което ти е извън директните ти отговорности. Макар че за мен това ти е директната отговорност. Тоест, приемането, обработката на сигнали и насочването на сигнали трябва да е отговорност на всеки един в общинските структури. Така че да, няма как да го коментирам, освен че незаинтересованост. А как би се почувствал, ако в случая този човек ти беше върнал сигнала ви е приет, не е всичкото това нещо, което го описа, т.е. не е правилното място, където сте го входирали, но ние го прехвърлихме към отговорния човек в централата, името му е кой си, той ще ви поеме и ще ви върне обратна връзка. Благодаря ви за сигнала, ние много ви оценяваме това, че сте ангажирани и искате да подобрите общата градска среда. Очаквайте обратна връзка от този човек. И ето, даже и телефон може да ви дадем. Надявам се да го гледат и просто ще им изпратим, ако трябва, скрипта на видеото. Това, където го каза Митко, да си го направете като темплейт и отговаряйте по този начин просто. Какво да ти кажа? Първото, което нямаше да се ядосам. Защото сега се ядосвам. Работите IT, обаче пише ти човека, който ти плаща заплатата с проблем, конкретен проблем, който искаш да решиш. Пише го до възможно най-близкия до мен клон. Не клон, най-конкретното кметство, към което аз си плащам данъците. И той не че ми казва IT и да посочи някой, а той ми казва IT си свърши работата сам. Разбираш ли? Това най-много ма дразни. Естествено, и аз мога да си препратя имейла. Аз това направих в крайна сметка. Аз го препратих директно, без да се обяснявам, и казах на info@plovdiv.bg, което е някакъв общ имейл на община Пловдив, защото не можа да намеря кафе. Им казах, моля, донесете ти контейнер на съответния адрес. Но просто наистина така трябваше да е редно. Как ще да се почувствам? Ще да се почувствам тогава, ще да се почувствам тъпо, че не познавам структурата евентуално и към кой конкретно наистина трябва да такова. Аз откъде знам, че обществената поръчка трябва да пускат обществена поръчка голяма община за един казан, братче. Откъде да знаеш, че ги нямат налични и просто ти подаваш сигнал според мен някъде има налични казани. Въпросът е просто да докарат на моя адрес. Аз така го разбирам. И според мен не съм виновен, че не съм писал на голяма община. Ама това е пак miss opportunity. В смисъл, вместо дето се казва да блеснеш и по този начин да спечелиш човека, който ти пише, ти го му сриваш доверието в тая институция, ядосваш го, фрустрираш го. Това е едно към едно basic customer service и така златни правила, които трябва да са в една съвсем нормална фирма от частния бизнес, която да спечели клиентите и да ги кара да се чувства щастлив. Защото те дори това нещо да ти отиде в една така празна кутия и нищо не се случи, моментното ти възхищение, че това някой те е взел под внимание, казал ти е повече от това да ти отиде си свърши работата, е супер приповдигащо. И така се печелят клиенти, така се печелят граждани, така се печелят избиратели. Избирателят трябва да се чувства важен.
че неговите проблеми са важни, а не просто, че все тая ми е на мен, защото нали, не си окей. То това е и при всички други начини, които имаш взимане-даване с някаква държавна структура. Нали. Всички такива са, като ти идеш там, все едно ти трябва да знаеш процесите им, трябва да знаеш какво да носиш. Ти си длъжен преди това да провериш, да го разгледаш, да отидеш подготвен, където се казва. Като си изкарваш лични документи, ти трябва да отидеш подготвен. Нали. Трябва да си готов за първо един час да чакаш и след това още един час да се обясняваш на гишето и накрая след 3 часа висене да ти си направят една снимка и да попълниш там някакви формуляри. И това е. Това ни е държавната администрация. Това ми е мнението. Дет се казва, просто ако вземеш един човек от бизнеса, той ще се застреля, ако го сложиш в такава ситуация, защото нали, такова нещо не е неприемливо. И може би трябва малко повече хора от бизнеса да ги сложат на такива ръководни позиции, а не някакви чичаци от 50 години, където се извън всякакви нови форми на развитие и тия да ръководят отдели, да ръководят министерства, да ръководят структури. Те просто са морално остарели тия хора. Знаеш какво е това? Това е нереализираната част на демокрацията. Mm-hmm. За съжаление. Нереализираната част на демокрацията. Хората, меритократито, т.е. това да слагаш най-добрите на позиции, които са важни, е нереализираната част от демокрацията. Не е партийно важните, послушните или всякакви други, а просто хора, които наистина ще свършат някаква работа, да ги слагаш на позиции, които изискват работата да се свърши. И да, това е така. Какви са причините? Не мога да... нямаме още 5 часа да обсъждаме какви са причините, но това е резултата. Сега, кой каквото да коментира, независимо дали харесваш нещо или не, за мен никой не може да оспори резултата. Резултатът е този. Резултатът е, че ние не си избираме и не слагаме хора, които са кадърни на позиции, които изискват такива хора. И това е цялата част, че няма как да слагаш гуньо или там, как да кажа, някаква така не толкова обидна, извинявам се на всичките хора, които имат името Гуньо, ама няма как да слагаш Гуньо да кара колата и да се чудиш, що колата се влиза в канавката. Той Гуньо това знае, да кара колата в канавката, нали? Той няма друго, което можеш да очакваш от него. Да. И като почнат, нали, сега да казват, ама тия, нали, са еди какви си, еди какви си, той е еди какъв си. Аз за мен всичките ги виждам като гуньовци, нали. Тук там има някой, който така мога да изкласи с някаква една част интелект и да каже, окей, и аз мога да се припозная в него, че този човек може да свърши някаква работа, но всичко останало е човек, който не би му поверил да ти измие колата, защото най-вероятно ще ти надраска тапецерията или ще ти щупи прозореца или ще ти надраска боята. Нали? Пък ние му казваме, не, той, който не става да мие колата, го виждам много добре да води държавата или да ръководи обществени поръчки или да води град, да е кмет или там кмет на район. И, нали, не бих му поверил четка, нали, защото най-вероятно в някакъв момент ще успее да си извади окото с нея. Обаче за премиер става. Примерно. Да. Това е. А не те ли дразни пък и да кажем и на частта с тези гражданите? Мен направо ми къса нервите и така искам да си прережа вените, като видя хора как си изхвърлят дюшеци. Като тук ли? Да, не е само тук. Между другото, днеска на 3 места виждам дюшек. Явно е имало някакво голямо почистване на дюшеци тия дни. Това са дюшеци, различни видове строителни отпадъци. Там около мене, какво ти кажа? Аз се водя в район централен, близо до центъра и като отидеш до кошовете, се носи на строителна площадка. Гипсокартони, разни други работи. Не, сега строителните неща, да. Обаче наистина има някакъв
бати, ще изчистиш на бабата апартамента, стария гардероб, какво да му направя, човек? Сега за един гардероб ли да викам цял контейнер? Не, или цял къде контейнер. Трябва да... Ай, ще го разглоба на плоскости и тия плоскости ги паркирам до казана. И съответно те седят, защото един-два пъти минават покрай тях колегите, не ги събират и става грозно. Ама какво да го направя? Има си начини. Къде трябва да го закарам? Има си депа, където мога да ги закараш. Има си депа, където отиваш и си казваш, аз си изчистих като апартамент и ще си закарам боклуците в това депо и ще ги вземат без пари. Сега, друг е въпросът, че не всички имат баничарка като тебе, или аз нямам баничарка и как да закарам някаква плоскост 3 метра, да я натваря примерно вътре в колата. Но това не е оправдание. Както казвам, това всичко са едни оправдания. Оправдания. Има депа, където се обаждаш, дига ти телефон, защото съм проверил и ти казва, да, отиваш, казваш на човека, че ще докараш някакви отпадъци от този апартамент, дава ти там някакъв документ и си действаш. Има си начин. Има си, между другото, и хора, които са в интернет, които може с бус да дойдат, да си платиш и ти взимат боклуците и те ги карат до тия депа. Нали? И това не е сервис, който би трябвало да ти осигурява общината, така ли? Защото в други държави, дори в Гърция са ми казвали, има си дни в месеца или не знам когато минават камиони, които събират точно такъв тип, отпаднала стара техника, да си фърлиш минимум пералната, хладилника или така нататък. Не го изкарваш когато ти е кеф, а си има определен ден, в който си минава такова камионче и ги събира. И тук го има това. И кога е това? Тук се обаждаш на телефона на общината или има една фирма, която допълнително го прави това. Пускаш си заявка, че искаш да си свърлиш старите електрически уреди, те идват и от вас ги взимат. Казват ти, примерно, с един ден предизвестие, ще дойдем в понеделник, защото днес сме неделя, ще дойдем в понеделник. Сега не ми се е случило, не съм я проиграл тази схема, другата седмица ще проиграя тази схема. Ти ще направим един епизод да видим дали е станало. Нали, казват до 2 седмици, т.е. подаваш сигнал, че искаш да ти вземат боклуците, не ги изкарваш навън, а просто идват от вас и ги взимат. И в 2-седмичен срок ти казват ден, в който ще дойдат, като един ден преди това е деня, в който ти казват. Това е общината? Не, това е фирма, която работи с общината, но мисля, че общината го прави същото. Ама ще си платиш за това? Не, безплатно. Безплатно? Абсолютно безплатно. Айде да видим, добре. Да. Ще кажеш после да видим. Ще кажа дали е станало и как е станало, но това е само за електроуреди, за такива шкафчета работи. Това, по принцип трябва да се изхвърлят на депа. И тук мога да коментирам дали е честно по този начин да се прави, а не да има определен ден, в който можеш да си изкараш тия боклуци някъде. Аз съм по-скоро за втората част, т.е. да имаш определени дни в месеца, в които трябва да можеш да ги изкараш някъде, да може да има такива повече контейнери, защото аз търсих контейнери, той има само на 2 места контейнери за строителни отпадъци, които са тук говорим само за Пловдив, които са налични към гражданите. В единия сме изхвърли заедно с тебе на едното място, то ти знаеш какво беше там. Да. А другия е реално на депото. Тоест, това са ти двете места в града, където можеш да хвърляш боклуци. За половин милионен град. Не половин милион, така да го кажем официално 350-60 хиляди души, които сме повече. За мен е по-добре да има повече такива, ако ще е на място, да има повече такива места и те да има повече гондоли. Вече тогава пък и другия въпрос, ние като българи, защото ние сме българи, 100% всички ще се възползват и деца вика и строителните фирми ще почнат да си изхвърлят там боклуците. То това е другото, че нас като ни се даде малко и ние захапваме не ръката, ами направо всичко изяждаме. Като ти кажа, тук има място, където можеш да си изхвърляш боклуци и ти ще отидеш от вас, от село, от къщата ще си докараш боклуците, ще си вземеш на съседа, всичко там ще стане едно пълнене, препълване и така нататък. Това е другия проблем. Да. Но категорично е отвратително. Около мен просто всеки ден виждам
гипсокартони, фазери, какво ли. Имам чувство, че живея в някакъв постоянен строителен обект, който, нали, хората лека по лека си изхвърлят. Даже от общината на едното дърво, където са контейнерите, сложили ново обявление, че, нали, не трябва там да се изхвърлят такива строителни отпадъци, битови. И те като видят табелата, още повече. Бустер. А4 лист с стиксо привързан към дървото. Това ли е табелата? Това е табелата, човек. И естествено знаеш колко време, точно на другия ден пак имаше изхвърлени бокуци. И така, какво ти кажа? Неспасяемо ли е? За мен отново трябва да се сложат хора, които наистина могат да се справят с този проблем. Дори в началото малко да стане по-добре, трябва да стане по-зле. Тоест няма как, като си болен и не си се лекувал определени години, или там, айде да не казваме години, но определено време не си се лекувал, в началото винаги, като почнеш да се лекуваш, нещата стават по-лоши. Стават и по-кофти. Но с течение на времето се подобряват. Тоест ние трябва да приемем факта, че ние сме се забатачили достатъчно много и няма да дойде някой така да ни цъкне една спринцовка и утре да станем Супермен. Ще трябва да си мине някакъв период, който ще пострадаме още малко. Обаче това нещо ще ни изведе накрая на по-добра позиция. Но важното е наистина да изберем човек, който това нещо може да го направи. А не поредния гуню, който ще да забатачи още повече в киреча. То е модел, митачи. Те хората, където протестираха точно според мен заради модела на управление и това е, както ти казах, според мен нереализираната част на демокрацията, че от едно време от соца държавата е била нещо. Държавата може да каже какво ще развиваме, какво няма да развиваме и като всякакви икономически дейности, строителство и така нататък. Тя решава, тя има парите, тя има силата и така нататък. И всички, може би, които са работили в администрацията, от тогава си придават някаква важност. Която важност определено не е обикновения пазарен принцип, клиента е водещия. И в момента сме в една такава уж демокрация, в която ние сме клиента, ние сме този, който плаща. Ми се казва най-официално: пич, ти въобще не разбираш за какво става въпрос. Неправилно си входирал сигнала, едва ли не те карат, неправилно си изразяваш недоволството към мен, що ме занимаваш, пиши на това за това, пиши на оня за другото, ти ще си свършиш работата. И трябва да го боготворя и да му благодаря, при условие, че просто трябваше да ми форвард на имейл. Това е грозотията на цялото това нещо. Според мен младите хора не са глупави. И в повечето части на обсъжданията се обсъждат конкретни цифри. Нали? За добро или за лошо, малко идеологията отиде на втори план вече. Идеологията, дали ще сме десни, леви, пембяни, червени и всякакви такива неща, почна малко да се измесва от фокуса, почнаха да се коментират директно това, що го правим, що трябва да похарчим еди колко си пари. И почнаха да се коментират цифри. И за мен това вече цифрите нали, да, може да ги манипулираш по някакъв начин, но средностатистическият човек има базова финансова култура, колкото и да казваме, че, нали, младите нямали финансова култура и така нататък. Напротив, аз смятам, че имат. И разбират нещата доста ясно. И те за това възроптаха. Нали? И това бяха и протестите. Искат по-добро, изискват повече. Поне аз така ги разбрах протестите. Сега някой може да е протестирал и за оставки, и за други работи и така нататък, но протестите за мен бяха ясно искане за повече от гледна точка на професионализъм. Скоро ще дойдат избори, ще си изберем некой. А ти вярваш ли, и дали ще е нов? Изберем некой? Имаш ли сега да завършим с това нещо? Вярваш ли, че гражданите ще излязат да гласуват? Не. Гражданите много мразят тая дума. Хората, защото в гражданите много ме е доста това нещо, като кажат гражданите. И аз го използвам, защото просто медиите насякъде го въртят. Хората дали ще излязат да гласуват наистина така масово
и да изберат нещо. Не. Нали? Аз съм категоричен не. Даже ако искаш може да сванем на баз, под 40% ще ни е избирателната активност. Ами аз съм на същото мнение, за жалост. Ако ще има повишение, ще е в рамките на 3, 5, 7% нещо такова. От 30 и колкото. Имахме и 28% активност, което беше супер срам. Да си говорим, че имаме демокрация с 28% от обществото, което има право да избере и реално да вижда смисъл в това да избере. Тотален срам. Но айде да кажем, че сме около 30-35%. Повече от 40% активност според мен няма да има, което пак е дори ако твоя така... Няма значение кой. Даже ти си доста позитивен. 40% аз казвам, че ще е под 40%. Под 40%, окей, под 40%. Затова според мен бих хванал бас. Няма да го има това, което си очакваме всички. Да, 60-70 и така нататък. Това са пълни абсурди. Без значение как ще се гласува на машини, без машини, с такова. И с тия 40% сме си обречени, че нищо няма да стане. Според мен. Малко съм песимист. Може би афектиран от конкретните имейли, където чета на практика какво се случва. Обаче няма да се променят нещата. Статистиката е в подкрепа на това, което казваш. Нали? Тъй като ако вземем предвид предишните такива протести, където бяха също толкова масови, или айде, не може да не са били толкова масови, но близки до това нещо, резултата от това нещо реално бяха следващите протести. Най-много ще се радвам да бъда опроверган. Аз искам да бъда в грешка тук и ти да бъдеш в грешка и всички да бъдем в грешка и да кажем, да се поздравим. Който и да изберат, ако трябва да изберат нали, която и да е политическа партия да изберат, ако трябва и Възраждане, мен това ще ми напълни душата, ако има наистина 50-60... Не котвото да застане, но който и да застане, да видя, че има 50-60% хора да се излезнали да гласуват пък. Дори да изберат то, който аз не харесвам или харесвам, семия тая, просто да видя, че има някаква ангажираност от хората и че имат желание да упражнят правото си на глас. Това за мен ще е голяма победа. Пък ако в крайна сметка изберем някой, който иска да завърти страната и да ни вкара в нещо друго, поне знаем, че повечето хора в тази страна го искат, нали? И точно вече така. От тук нататък ти преценяш дали искаш да си част от тая страна и част от това нещо. Точно защото така. Има и други страни в този свят. Сега, който иска да каже българ, мога да каже, че ще седи тук докато ни изгори всичко. Окей, добре, няма никакъв проблем. Но ако кажем, че искаме хората да изгорят България или да изгорят тая страна и ни 60% го искат това нещо, то от останалите 40 трябва да се направят изводите какво искат. И дали трябва да останат тук. В такъв случай, ако се случи, поне една част от демокрацията ни всъщност ще е реализирана. Защото сега нито отношението към гражданина е демократично и то е клиент и той е водещия, защото той плаща. Нито управниците ни са там, защото наистина обществото искат те да са там. Иска една много малка част, организирана от обществото, където си самите политически партии си правят изборите и си гласуват обществото. С най-голямата тежест в изборите си имат тия вътрешно-партийни ядра. Да завършим темите. Блаже, за теб как мина 2025? Доволен ли си от 2025? Преживяхме се. Преживяхме. Значи това е... Прикарахме. Що сме преживяли, е добре.